Здравейте! Както виждате, творческия процес за сътворяването на картите на желанията вече е започнал. Вече кипи усилен труд. Както забелязвате, съм наредила различни списания и изрязвам различни вдъхновяващи картинки. Днес се включвам с едно видео, за да ви разкажа малко повече за тази прекрасна и мощна практика за сбъдване на желания. Може би много от вас са правили практики за сбъдване на желанията. Сигурно често на новолуние пишете своите желания. Това е много хубаво. По този начин настройваме подсъзнанието си да мисли за материализиране на нашите мечти. В практиките за писане на желания залагаме повече на писането. Писането отново се свързва с нашето подсъзнание, така че освен на горното ниво на мозъка, информацията да може да потъне и в по-дълбоките нива на подсъзнанието. Но там самото изписване е повече свързано с половината на мозъка, която е мъжката половина. Хубаво е във всички практики, които правим за сбъдване на желанията, да влагаме чувство. Всъщност това е основната съставка в практиките за сбъдване на желания, за да може да се активизира закона за привличане в Вселената, който гласи, че подобното привлича подобно, а именно, когато вибрираме на определена честота, е най-вероятно да привлечеме още от тази честота. Затова моя съвет винаги е бил, когато работим за сбъдване на желанията, да работим все едно тези желания вече са факт в нашия живот. Да чувстваме все едно вече са се материализирали, да изпитваме невероятното чувство на благодарност и радост. Това е най-вероятния и най-сигурния път за материализирането им в физическо ниво. В картата на желанията действаме и с още един елемент, а именно тези вдъхновяващи изображения. По този начин, освен само да мислим и да изпитваме чувството все едно нашите мечти вече са реалност, успяваме да ги унагледим с вдъхновяващи изображения. И така, след като направиме нашите карти на желанията и всяка дама я занесе в своя дом, може да я сложи на място, където да я вижда по-често. Примерно, докато си пие кафето или вечер преди лягане. И всеки път, като я погледне, да си мисли за тези желания, да изпитва конкретното чувство и подсъзнанието ни да вижда, че те са унагледени. Тогава самото подсъзнание почва да смята, че това не са просто мечти. Това вече се превръщат в наши цели и лека по лека то се настройва така, че да се подготви за тяхното сбъдване. Другия бонус с тази прекрасна практика е, че ще я направим в женски кръг. Много от вас са били на мои събития и са участвали в различни женски кръгове. В женските кръгове има една много прекрасна подробност. Това е, че жените, които се съберат в женски кръг, тяхната енергия не се събира по броя на участничките. Примерно, ако има 10 жени, енергията да е на 10 жени. В женските кръгове се получава едно умножаване на женската енергия. Ако се съберат 10 жени, тогава енергията се увеличава по 10. И още по-хубаво е, че тази енергия зарежда всички жени. Още повече, че в момента имаме и творчески процес по създаване на нашата мечта на 2025 година. Творчеството е много женско и то стимулира женската ни енергия още повече.
ще направим и медитация, която е за свързване с нашата душа и с нашата изконна женска същност. Понеже нашите желания е хубаво да дойдат от сърцето, а не от ума. В много случаи ние се блъскаме в ума и в мислите и в главата си. И нашия ум винаги знае всичко и кое е най-добре за нас, или поне така си мисли. Би казала, че нашата душа знае най-добре какво е за нас. Много често в практиките, които водя, се получава точно това. Когато стигнем до момента за наричане на желания, винаги карам жените и ги водя през една медитация, да се свържат с сърцето и с душата си. Тогава понякога се случва, че излиза нещо съвсем различно на преден план. Не това, което сме си мислили в главата. Когато излиза от душата ни, това вече е истинско. И това е нещото, което е за нас. Ще направим и практика за наричане и за вкореняване, посяване семето на нашите желания. А още по-хубавото е, че този път няма да работим само за едно желание, а ще работим за желание и избъдване на мечтите ни във всички аспекти на нашия живот. Ето сега ще ви покажа как изглежда скелета на една карта на желанията. Тази е на по-малък формат. Ние ще работим на А3, но все пак за да ви нагледа за какво става въпрос. Картата се разделя на 6 сектора, които са и по фен шуй. В центъра на картата е здравето. Това се отнася и физическото ни здраве, и духовното ни здраве. В този сектор е хубаво да подготвите ваша снимка. Защото в крайна сметка това е вашата карта на желанията. Вие трябва да сте в нейния център. Изберете снимка, където се чувствате щастливи. Където се чувствате удовлетворени от живота. Ако някоя дама иска да промени фигурата си или да се освободи от няколко излишни килограма, моят съвет е, може да си избере снимка, която е от нейната младост, когато изглежда и тялото изглежда както иска. Другия вариант е да направим една хитринка и да направим колаж от тялото мечтаното, което искаме да имаме, с нашата глава. В този сектор може да заложим и символи на хармония и на баланс. Сега ще минем и през останалите сектори. Този сектор е на богатството. Тук са изображенията, свързани с нашето финансово благополучие. Може да има изображения на пари, може да има написани суми пари, които искаме да получаваме на месец или да спечелиме някоя голяма сума пари. А може да се заложи и на чувство. Пример, за мен финансовата свобода е нещо, което искам. Затова може да се заложи и на изображение, което да бъде с това излъчване, да бъде с излъчването на финансова свобода. Може за вас богатството да е свързано с стабилност. Тъй, че това наистина е много индивидуален процес и всеки може да запълни всеки сектор по начина, по който го чувства. Това е най-важното. Следващия сектор е на славата. Да, не всички искаме да сме медийни звезди. В този сектор може да визуализирате и как искат да ви приемат околните. Може да напишете и някои качества, с които искате те да ви запомнят. Може да е, примерно, популярност и в социалните мрежи. Може да е популярност на някой ваш проект, който искате да стигне до повече хора. Всичко зависи от
вашето разбиране и порива на вашата душа. Любовта, този любим сектор на всички. И в него може да проявим различно творчество. Ако в момента имаме партньор, може да сложим снимка на нашия партньор заедно с нас в някоя ситуация, където се чувстваме щастливи, с поделено пълноценно време заедно. Ако в момента нямате партньор и искате да материализирате такъв, можете да сложите снимка на мъж, който ви харесва и да поръчате на Вселената подобен негов еквивалент. Може да сложите качества, които искате да притежава вашия настоящ или бъдещ партньор, или самата връзка, например, споделеност и уважение. Абсолютна свобода в творчеството. Важното е вашето лично вдъхновяващо чувство. Това, което ви вдъхновява по темата на любовта. Следва сектора семейство. Тук можете да сложите снимка на настоящето си семейство. Пак в момент, когато сте щастливи заедно. Може да сложите снимка с рожденото ви семейство. Например, ако искате да изгладите отношения с майка ви, с баща ви. Отново избора е ваш. Вие решавате кое е най-важното в този момент за този сектор. Сектора на творчеството и на децата. Ако имате деца, може да сложите тяхна снимка тук. Може да сложите неща, които им пожелават. А може и да се свържете с вашето вътрешно дете. Например, много често повечето травми са от нашето детство. Както сте чували, всеки в себе си има вътрешно дете. Понякога това дете е наранено, още е в крехка детска възраст. Може да се сложи снимка на едно щастливо момиченце, за да се погрижим за нашето вътрешно дете, а може да заложим на нашите проекти, на нашето творчество, да напълним този сектор с проекти, които искаме да материализираме, да имаме вдъхновението да ги материализираме. Отново, много възможности за творене в това поле. Долното поле е на мъдростта и на знанието. Тук може да запишете всякакви умения, които искате да придобиете. Ако искате да се запишете на някой курс, ако искате да се самоусъвършенствате, да имате духовно развитие, или пък може да искате да запишете нова специалност в университет. Всичко, което е свързано с мъдрост, знание, самоусъвършенстване и духовно развитие в този сектор. По средата долу е сектора на кариерата. Тук са работните въпроси, макар че това звучи много скучно. И между другото, моите наблюдения са, че много от вас работят работа, която не обичат и не харесват особено. Затова ви съветвам да се развихрите в този сектор. Да творите в него и да сложите изображения, които наистина ви вдъхновяват. Неща, които искате наистина от душа да се занимавате. Ако не знаете точно с какво искате да се занимавате, тогава сложете в сектора изображение на чувството, което искате да носи вашата работа. Така че да се чувствате наистина вдъхновени и заредени от вашата работа. И последния сектор, но не на последно място, е за пътешествията и за приятелите. Мисля, че този сектор ще бъде запълнен от всички много бързо. Това е накратко. Чакам ви с голямо нетърпение този четвъртък да се събереме заедно и да сътвориме мечтаната 2025 година.